И давайте хора да брашим нашето видео. Ето ще гледаме смешни кучета, също като вчера. Аз съм загледал Роуз и така сега не се смей. Това пак ще гледаме същото. Майко. Това Няма надписи, да съжалявам. Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че да ти си пръсна. признава, че съм пръднал, така ли? Хай сега всички те чухме. О, значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Майко, винаги съм очаквал, че можеш да ме запоставиш пред гостите. Това е в твой стил. Но ти, татко... Синко, няма нищо лошо да си признаеш, че просто си ял нещо развалено. Да си признаш, че едва не се насрал, бе, лайнар. Я себе майката, бе! Бастун! Я си признай какво беше станало, когато имаше разстройство и си беше насрал чорапите и с татко те намерихме по белите плочки по следите, как се беше скрил в килера. Да се бях насрал тогава. Нямаше да ми мелите на главата, да ви заеба обуклуците нещастни всички. Боже. Да ви го набие кон, да ви го набие дано. Стига. О, хора, няма това голямо. Студио Куинс. В днешното видео заедно с Крис ще... Това ще бъде просто невероятно. Гледайте какво става. За да подкрепите мен и канал време и затова си викам, окей, какво ми липсва, човек? Какво ми липсва? Си викам, добре, липсва ми плажа, липсва ми морето и си викам, айде да отидем на моренце. Да вземем ли чоп? Точно така, добре. Щом искате да го вземе, ще го взема. Само как се взимаше? Добре, бе, братчето ми. Кола, бре. Сега ще го вземем с нас. Отиваме на плажа. Айде, чопче. Жалко, че нямам... Що няма да... Няма да дойше. Би трябвало да дойде, нали така? Окей, идва. С Чоп ще отидем заедно на море. О, нямам думи, човек. Как можа точно пред публиката? Така, ето. И сега, айде в хубавото кола да влизаме. Така, отиваме сега към плажа, хора. Плажа. Идваме и тука. И докато отидем там, така, това е. Най-добрите приятели, вижте ги. О, да, бе. Така, и докато отиваме към плажа, това, което искам да ви кажа, хора, е, че за тези вас, които не знаят всъщност, в момента е черен петък като цяло за сайтовете, но това, което искам да ви кажа е, че имаме черен петък в Озон ВГ към този момент и сега е просто идеален момент за вас, ако искате естествено, никой насила не карам, да подкрепите канала ми, така. Като естествено, когато се пазарувате, в смисъл намаленията са наистина много добри, отидете, вижте ги, ако ви хареса нещо. Тази мишка, между другото, с която ви показвах съвсем наскоро, аз съм в момента с нея и съм супер доволен, хора. Наистина супер доволен съм, няма нищо общо с старата мишка, са по-добре, като цяло много по-добре, много е намалена, само до 80 лева от 210 и това е. Като въвеждате кодът ми ROS19, което няма да ви се намали цената, но помагате така на канала ми. Те цените, нали, както ви казах, вече са добре намалени. И опа, да, естествено, вие знаете за какво става дума, обаче ето го нещото, което исках да ви покажа в този клип. И също така, само да ви кажа, в ArtSBG по същия начин имаме черен петък, той свършва утре в Озон БГ в понеделник. Така че от ArtSBG там, като въведете код МИРОС, за всяка една стока ви дават 3% допълнителна стъпка, дори вече на цените, които са намалени. И така, хора, да, точно така, пълен малумник е, хора, се пусна, но както виждате, цунами връхлетява през вечерта. Аз се сещам нещо там, казаха нещо цунамито Донко, ама си мислих, че той е някакъв чалка певец, а то цунамито Донко е по-истинско цунами, човече. А така таксиметровите шофьори, това е невероятно. Браво. Така, опа. Едно от нещата, които не ми харесва на тези цунамите, нямам търпение да отидем между другото. Това, което не ми харесва е, че в GTA 4 бяха направили мод, който постепенно нивото на водата се покачваше и трябваше да бягате на по-високо. Тук обаче всичко е залято през нощес. Но това естествено не прави мода по-малко интересен. Напротив, сега ще вземем един
невероятен, Това един трек. Това приложение, като го видяхте сега, това ми е просто приложението на снимане на видео. Казва се Green Screen. И това, как се казваш? После ще Правя една прекрасна лодка и ще паркираме ето тук. Така, всъщност не знам къде да паркирам, надявам се да... Все пак да не се натигне повече нивото от това, обаче наистина е брутално. Така, айде да видим. Отиваме на плажа с лодка, дами и господа. Кучето може ли да плува? Ко става тук? Той някакви пируети прави. Чакай, брате, в момента не сме художествена сме гимнастика тук. Така, сега. Добре, мисля, че кучето няма този чоп. Жалко човек. Гледай да го пъби, брат. По принцип можех да махна всякакви хора от града, но реших да не го правя, защото не е по-забавно. Така, vehicle, само да си спална. Някоя лодка. Ето е така, бе. Мале, вижте къде се намирам в момента. Вижте само къде се намирам. Плажа е тук, аз съм тук. Тоест, до тук е заляло това цунами града, така че разхождаме се из Лос Сантос с лодка, човек. Гати готиното. Между другото, хора, нещо знаете ли за тази сграда? Ето е там. Защото винаги, когато се приближа до нея, има някаква музика. Малко е притеснително, но нека да покараме из града. Всичко е залято. Всичко е залято. Това няма да е всичко за този клип. Спокойно, хора. Спокойно. Така, мале, в момента сме над дърветата. Това просто е... тук си поплуват хората. Как е, пичове? Уху! Някой ще се качи ли? Hi there! Викаме, какво става, пич? Какво става, Рос? Гледам ти клиповете. Мерси. Супер. Така, хора, това е наистина адски странно. Ще е много добро, ако навсякъде имаше лодки, когато целият град е потопен и да имаме лодки. Тук... Интересно е дали има някъде хора по сградите отгоре, ама... Не, чакайте, нещо искам само да видя. Сега, пускам видеото. Кончи тя игра. Чоп! Малко ще увелича да чуват. Чоп! Как точно в този момент го направи? Как точно в този момент се изяки? Аки направи. И тук как точно пред вратата ми бе, но стигнал съм. Чоп! Чупа всичко, бе! Ще щупа... Махна си шапката. Ара го застрелям това чопи.